Рикошет, Торицов. Страшно много футболисти на границата на наказателното поле. Много подобен момент на епизода в Благоевград тогава, когато ЦСКА получи ДУСПА. Сега обаче първоначалното отсъждане е за пряк свободен удар на около 5-я разстояние от линията, която обозначава границата на наказателното поле. Гледаме отново повторение на ситуацията. Ако тук има нарушение, това ще означава ДУСПА за ЦСКА. Наистина страшно много паралели, които можем да направим от онази ситуация, при която бранител на Берое фаулира Марселино Кареасо, и тази много хитри действия от Кареасо и тогава, и сега. Струва ми се, че тук решението на главния съдия ще бъде променено, тъй като, уважаеми зрители, Стоян Арсов да строи стена, така че изглежда решението ще бъде за пряк свободен удар. Не че тази позиция е по-малко опасна, но все пак тогава, когато пред себе си имаш 7 човека, стена е много по-различно това да изпълняваш ДУСПА. Позабави се финалното решение на това първо полувреме. Със сигурност ще отиде отвъд минимално добавените 4 минути. Ето го сигнала на Стоян Арсов за това, че ЦСКА ще получи най-вероятно правото да изпълнява 11 метров наказателен удар. Бъде отсъдена ДУСПА. Съвсем минимален контакт, но такъв, който в днешния футбол е достатъчно минимален контакт. Говорим наистина за трудно за взимане решение. Какво обаче ще бъде финалната преценка на Стоян Арсов? Доста рядко виждаме тогава, когато главен съдия е привикан от своите асистенти, той да променя първоначалното си решение и по-скоро да не се съобразява с това, което във VAR буса са му подсказали.